Преди малко излезах от басейна и сега минавам през едно паркче, като се струва интересно. Франция. Къде да се казва Лавал. Център на департамент 53 Лавал носят. Не знам как се казва. Тук нещо мръдна в водата. Може и да е някаква заспала риба. Доста е мътна водата. И не се вижда нищо. Всяка вероятност има риболци. Не знам. Есен. Местата са накапали. Различни цветове. Много интересно. Красиво. Францетата са направили. Нещо красиво. Красиво паркче. На брега. Футболни игрищи. Някакви столбички. Щапка за скейтбордисти. За забавление на децата. За палянковците. Скейтборд. Надолу францетата са погрижили за всичко. Тази посока, където е стълб, осветителния стълб, там е и басейна за тези дървета. Между другото беше открит, работеше и открития басейн, където плувах и аз. Сега тук откъде ще се смъкна. И така някак си. Малко стръмничко. Не е страшно. Францетата. Може би като в Англия. Общината предоставя парцелчета, където хората да се отглеждат зеленчуци. Казалък, на това му казват конфу. В Англия, не спомня, но бях на едно такова място, където Бад Валю си имаше парцелче, където правиха състезание. Къде? И кой колко по-добра продукция ще произведе. Така. Ето ми мене. Наплувал се, обръснал се. Между другото басейна е общински, на много приемлива цена и много по-евтино, отколкото Испания. Цената е 3,35. Работи в неделя. Много хубава цена. Например в Лерида, новия общински басейн, който построиха, едно посещение инцидентно е 8 евро. А Колежанския басейн, в който посещавам, е 4,80. Направете сметка къде е по-достъпно да спортуваш, да плуваш. Тук францетата са направили игрище за стрит баскет в паркчето. А каштурката, която е насреща, нямам идея. Има масичка под върбата. Може да е нещо свързано с облекални. Нямам идея. Какво е? Сега ще разберем.
но е затворено. Не може да се види какво е. Познайте какво има тук. Тук може да се запалиш огънче и да си опечеш пържолки. Почти в центъра на града. Ето е масичка. Супер. Суперско. Браво, Франциск. Мога да се отрече. Не знае как да живееш. Или поне ще го направи като стил. Относно достъпността на басейна, не вярвам във Франция стандарта да е по-нисък, за да е на толкова ниска цена басейна. Нямам идея. Сега ще минем по едно дървено мостче. Дървено мостче, което една на теркичка. Много спокойна. Много бавно течение. Ето. Парчето, където бях. Забележете. Излизаме от парчето и какво има? Жилищни блокове. Комплекс Тракия. Пловдив. Жилищни блокове във Франция. Виждане. Чао, чао.